Ето, че излезе дългоочаквания пулсиндукторен модел на Garrett ATX, подводен, с страшни екстри в почти всички направления, за които ще разгледаме при това представяне. Страшно компактна и удобна форма. Подобно нещо общо взето съм виждал до сега само при модела Deus на XP. Смисъл като нови неща, които са страшно удобни за търсача. Много компактен, малък, не толкова тежък, колкото другите пулсиндукторни апарати. Натискането на това копче се променя долу. Апаратът е пулсиндукторен, както казах. Работи на 730 Hz. Подводен до 3 метра. Доста добре балансиран при търсене. Въпреки че, както знаете, всеки пулсиндукторен апарат не е един от най-леките, които може да използвате. Има много възможности за промяна на геометриите на цялата конструкция по много бърз и то интуитивен начин. От тук се сменят батериите от двете страни, след което пак се заключва, защото, както ви казах, той е подводен. Общата концепция на пулсиндукторния апарат на Garrett ATX е, както и при други пулсиндукторни машини, статичен и динамичен режим на работа. Значи motion и no motion режим на работа. Грунт, който е ръчен, и грунт с тракинг. В случай, че динамично се сменя минерализацията на почвата. Имате ниво на дискриминация, което в зависимост от това както го настроите, може да променяте, да отпадат онези метали, които са с ниска проводимост и да остават тия, които са с по-висока проводимост. Има много интересно решение да се калибрира целият апарат в зависимост от условията на околната среда, в която работите, чрез натискането на копче Frequency Scan, при което той се калибрира и избира най-добрата конкретна честота, защото той е на 730 Hz, но това може да бъде променено, зависимо от условията, от машината автоматично. Той идва комплектован с двойно D сонда. Много особено решение за двойно D сонда имат колегите от Garrett и с двойно D сондата практически апарата използва Iron Check, а именно проверка на желязото. С моносондите копчето Iron Check практически не работи и се използват основните режими. Както е известно на повечето хора, които са работили с пулсиндукторен апарат, дълбочината основно се постига с моносондите. DD сондата 32 см общо взето е някакъв компромис между дълбочина и начин на дискриминация. За всички тия неща ще стане дума при представянето по-подробно. Сега, важен момент е, че апарата, въпреки че е микропроцесорен, няма сложни настройки, сложни дисплеи с менюта и подменюта, а е организиран в контрола е в този панел. Първото нещо, което ще забележите, че на този панел има копчета, върху които има и червен и бял надпис. Логиката е следната: да няма много копчета, едни копчета да вършат и едната и другата работа. Общото правило е следното: когато се натисне копчето Shift и светне червената лампа, по панела работят червените настройки. Когато това е изключено, работят белите настройки. Примерно,
Когато Shift не е натиснат и не свети червената лампичка, плюса и минуса за настройка на Threshold. А когато е натиснат Shift, е за настройка на волюм, на нивото на звука. Апарата, както ви казах, е подводен, идва с слушалки, чието кабел е водозащитен, но самите те не са за гмуркане под водата. Допълнително могат да бъдат закупени подобни слушалки, те са с син цвят. Това е мястото за включване на слушалките. Както ви казах още в самото начало, тук и най-малките детайли са изпипани до съвършенство. Всяко едно нещо, което виждате по този апарат, е направен на много високо ниво, от страшно качествени материали. Включването на апарата става от това копче. Ето така. След като включите апарата, трябва да сте решили на какъв режим ще работите. Motion или No Motion. С други думи казано, с движение или статичен, без движение. Статичният режим на работа, както и при VLF апаратите, е определено по-дълбокия, но е малко по-нервен. След като бъде включен апарата, първите неща трябва да видите. Ето, в момента, когато не е натиснат Shift, работят белите надписи. В момента, ако натискам минус, ще намалявам Threshold. Ако натискам този минус, ще намалявам сенза. Като тук ще виждате нивото. Ето, в момента сенза е 8 от 13. Всяко първо натискане показва текущото състояние, примерно на сенза. Ето и тук, на Threshold, за да видите на какъв Threshold сте, трябва просто да натиснете едното копче и виждате, че сте на 7. При включването на апарата, както и преди малко ви казах, има много умна опция, при която апарата сам да калибрира точната честота на работа, в зависимост от конкретните условия и смущения, които има, които вече в горите, в българските гори и поля не са малко, имайки в предвид антените на мобилните оператори и така насетне. Именно това става тук с натискането на това копче, което пак ви казах, след малко ще видите, то е и за грунт, но в този случай, когато не свети копчето Shift, когато не свети Shift, това е за Iron Check, ще стане дума малко по-късно, когато се задържи и когато се натисне веднъж, е за сканиране на чистотите. Ето го. Може да отнеме малко време, но ви го препоръчвам да го правите, особено ако отивате на ново място. Ето така се затигваш. Изчакате го. 30 няколко секунди. Мога да продължи това. През това време сондата е хубаво да бъде във въздуха. Не хубаво, трябва да бъде въздух. Ето, свърши този режим. Както и както може да отнеме няколко секунди, 30-40 секунди, но в момента апаратът е избрал точната си честота на работа. След като сте направили това нещо, както ви казах, трябва да решите на какъв режим търсите. На статичен или динамичен. Това става след като натиснете Shift. За да светне червеното копче, тогава това копче, което се използва и за още две други функции, се използва за избор на начин на търсене. Ето ви сега. Когато натиснем веднъж, то показва текущото състояние на апарата. Тоест на какъв режим в момента работи. Когато натиснем Shift, щом по средата ви светнат тия 5 лампички, това означава, че вие сте в статичен режим. Ако искате да смените режима, трябва 2 пъти да натиснете това копче, при положение, че сте натиснали Shift. Ето. Един път, втори път. Тогава, с това движение, то ви показва, че вече сте в режим движение. Отново повтарям, за да провериме начина ни, основния режим на работа, Motion или No Motion, когато натиснем Shift, натискаме. И виждаме, че сме в Motion.
Ако искаме да смениме, натискаме и втори път повтаряме, ето ви го в статик. Този режим на работа, апарата ще е по-дълбок и съответно сондата се движи по-бавно. След като сте решили вече на кой режим сте решили да търсиме, аз го оставях в случая на статик, трябва да избереме и нивото на threshold sensitivity, с които ще работиме. Това е зависимост от предпочитанията на човека. Не е хубаво да бъде много висока стойност, както и не е хубаво да бъде много малка. Примерно в момента сме на threshold, нали, бяхме 7-8, ето вижте при 10, при 13 просто прага е доста по-висок и апарата е по-нервен. Съответно за сенза също може да бъде увеличен дълбочината на търсене. Съветът ми е да има малко по-висок сенс и малко и не толкова нервен threshold, но това е ваше предпочитание. След като сте настроили нивата, които, нали, ви задоволяват и които искате, ето, примерно ще го върнем на 7, трябва да изберете начина на грундиране на апарата. Сега, ако почвите, този апарат може да бъде грундиран към абсолютно всичко, което може да се сетите. Въпросът е, че ако почвата динамично се променя, в някакъв вид осолявания, магнетити, при разломни местности, където вида на почвата динамично се сменя, за да не изпитвате необходимостта от постоянен мануал грунт баланс, е възможно да си пуснете грунт трак. Но, както и при VLF апаратите, при постоянно настройващ се грунт трак, а той тук може да бъде в изключено състояние, може да бъде с слаб, нали, slow тракинг, среден тракинг и бърз тракинг. В зависимост от това, определено апарата ще бъде малко по-плитък, отколкото ако сте си направили нормалния грунт баланс. Грунт баланса трябва да го правите винаги на място, където няма метали. Как става превключването и как става грундиране? Един от вариантите, пак за да задействате това копче с червените shift, а да не е да стане frequency scan, което преди малко правихме, или да не е iron check, ако го натиснем и издържиме, защото това копче има 3 функции, които може да бъдат използвани, както и това. Има 3 функции. В случай говорим на грунт баланс. Натискате и започвате да променяте вида на грунда. А именно изключен тракинг, слаб тракинг 5, 9 среден тракинг, 13 бърз тракинг. Ако сте на грунт тракинг режим, вие ще забележите, че зеленото копче от време на време светка. Това ви подсказва, че вие сте на грунт тракинг, а не на мануал. Тоест, ако искате по-голяма дълбочина, е хубаво да си минете на мануал на баланс, но това може пък да бъде за сметка на устойчивостта на работа на апарата, ако пак ви казвам, работите в разломни терени. Как става смяната на мануал и на различните режими на грунт тракинг? Натискаме Shift, натискаме след това си изключваме Shift-а. При това положение вече, нали, с задържан грунт, ние вече сме на мануал грунт баланс. Вече зеленото копче не мига. При това положение, когато вече трябва да направим настройката, след издаването на краткия звук, апарата вече е готов за грундиране. В случая толкова е лека почвата, че абсолютно нищо не чувате като първоначална настройка. Ако примерно бъдат използвани уродени камъни, тогава колкото е по-уроден камъка, толкова първоначалният звук, който ще издаде апарата, ще бъде по-висок. Ето, това е силно уроден камък.
И това абсолютно не е моят проблем. И това не е моят проблем при хващането на баланса. Но в случай, че имате супер ородени почви, тогава може да чуете първоначален звук, нали, който постепенно отстройва камък. Когато искате да върнете или така наречения zero в пулсиндукторните машини, които сте виждали в България, всъщност return, това копче, играе на zero, на анулиране на смущенията. Примерно при статичните режими на работа. Това е звука. Ето сега при натисна на Shift, тогава командваме волюм. Нали? А не threshold. След 5 секунди, съответно, Shift-а се изключва. Това копче има и трета функция, както ви казах. Това е за пинпонт, за центриране на сигнала. След включване на след като чуете този звук, вече практически апарата е в режим пинпонтинг за центриране и локализиране на сигнала. Общо взето това е контролния панел за настройки на апарата. Не е сложен, интуитивен е, обикновено около 5-6 часа са необходими да се постигнат, нали, да го разучите. Не са сложни подменюта. Когато батериите започнат да падат, съответно това ще ви индикира на дисплея. Едно от основните предизвикателства, с които пулсиндукторната машина ATX се справя без никакви проблеми, това е ненормално родени камъни, които VLF апаратите определено не биха могли дори да се грундират към тях. Ето това е едно огромно парче магнетит, което има магнитни свойства, и силно родено парче гранит. Апарата без проблеми ще направи грунт към тях и ще покажем как мога да засече примерно 6 грамово парче самородно злато. Ето сега, значи, както преди малко ви казах, след включването, нали, винаги трябва да си знаете на какви показатели сте. В случая threshold ни е примерно на 9, sensitivity-то мога да го сложим на 9-10, както ни дава възможност. Нали, трябва да видим на какъв режим съм. В случая съм на статичен режим. Правиме ръчен грунт баланс, не тракинг, защото така сложените едно върху друго парче магнетит и силно роден гранит са доста силна минерализация, затова правиме ръчен баланс. Апарата ви показва в момента с това мигане, че вие не сте в менюал баланс, а сте в грунт. Сте в тракинг режим на грунт баланс, който, както и преди малко ви казах, е малко по-плиткия режим на работа. В случая ще направим ръчен баланс към тях. Натискам Shift-а, натискам и задържам. Изчаквате малко. Ето, той в момента се грундира към магнетита и към гранит. Ето отдолу слагаме едно парче самородно злато. Без проблеми си го хващаме, независимо, че това се намира под силно минерализирани камъни, горещи скали и така насетне. И пак това ви казвам, това е на threshold 9 от 13 и sensitivity 10 от 13. Значи някои хора работят на по-нервни машини и тогава може без проблеми да хванете доста по-силни. Ето ви го пример. Даже виждате, че го хващам и над магнетита, което
Перфектно. Сега, относно дискриминацията. Трябва да знаете, че дискриминацията на Garrett ATX, както и при другите пулс-индукторни машини, не е точно на принципа на дискриминация на VLF апаратите, а именно да отхвърлят черните сигнали, да запазват цветните. Тук разделението на металите е на принципа на това, кои имат по-ниска кондуктивност и по-висока кондуктивност, проводимост. В по-ниската кондуктивност са малки златинки, тапчета от алуминиеви кенчета, нали, малки бронзови метали, монети малки. В металите с по-висока кондуктивност са златото, нали, големите парчета самородно злато и изобщо злато, нали, среброто, бакъра. При ATX, в зависимост от това на какъв режим работите, звуковата индикация на този тип нали, на металите, в зависимост от това с ниска или с висока кондуктивност, е последния начин. Когато сте в motion режими, сигналите с ниска кондуктивност, каквито са, нали, малките златинки, повечето бижута, малките бронзови метали, се индикират, пак ви казвам, в motion режима, като висок тон, последван от затихващ нисък тон. Сега ще ви покажа в ръководството как е написано. Съответно в motion режим, когато засичате, ето е тая графика, е много показателна. Ето го, в motion режим, металите с ниска проводимост, кондуктивност се индикират звуково като висок тон, последван от затихващ нисък тон. Докато в motion режим металите с по-голяма проводимост, именно това са по-големите парчета самородно злато, това са сребърните метали, това са по-големите бронзови метали, се индикират като нисък тон, последван от затихващ нали, по-висок тон. При motion режимите няма затихващи сигнали. А именно, тези, които са с по-малка проводимост, ви ги дава като по-висок тон, тези, които са с по-висока проводимост, ви ги дава като нисък тон. Тоест, нивото на дискриминация започва да изключва, започва да дискриминира не железата и цветните сигнали, а тези, които са с по-ниска кондуктивност и тези, които са с по-висока кондуктивност. Повечето, но не всички железа попадат като начин на сигнализация в този клас. Но някои могат да, особено много тънки парченца желязо, могат да попаднат и в този клас. Тоест, дискриминацията при пулс-индукторната машина на това ниво не е точно това, което имате в предвид при VLF апаратите. Но има и хубава новина. Дискриминацията може да бъде доста по-добра, ако използвате копчето Iron Check. Iron Check, за съжаление, работи само с Double D сонда, с която идва 32 см сонда. При моносондите, Double Check, т.е. проверка дали това е черен или не черен сигнал, при моносондите практически може да бъде направена доста трудно. Ето сега ще ви направя демонстрация. Ето ви един черен сигнал, и то доста лош черен сигнал, и един цветен сигнал. Ще видите при Iron Check, увеличиме само звука. Ето ви го, при натиснат Iron Check и задържан. Не при натиснат Shift и не задържан, защото ако при Shift задържано това копче и го натиснете, това ще означава, че ще правите
грунт баланс, който е ръчен грунт баланс. Значи с изключен shift, то си пише Iron Check Hold. Натискаме. Ето ви го, черния сигнал. След този кратък сигнал. Това е черния сигнал. Ето това е клинчето, черния сигнал. Докато при Iron Check, натискам Iron Check, ето ви цветния сигнал. След издаване на този сигнал, който е една перфектна дискриминация за пулс-индукторна машина. Пак ви го показвам. Черния сигнал. Ето го. Натискаме и задържаме. Ето. Докато ето цветния. Като си има предвид колко колко малки предмети са това, а сондата колко е голяма, дори сега ще пробваме при цветен и черен сигнал, близки един до друг, как би отреагирала машината, при положение, че дори някои VLF апарати не биха го направили този тест. Ето ви сега. Слушайте цветния сигнал. Ето сега само черния сигнал ще ви пусна. Перфектно. При толкова близки сигнали и VLF апаратите често пъти, черният сигнал би маскирал цветния, докато тук виждате, че се поддържа доста добро ниво на дискриминация при използването на Iron Check. На това копче, което пак ви казвам, работи с Double D сондата, а не с моно. При използване на моносондите апаратът е удивително дълбок. Значи при 50 см ние да планираме да пуснем и по-голяма сонда, практически апарата работи доста по-добре от рамки, по-големи дори и от 80, 90, 100 и 110 см. Като цяло този апарат е на страшно високо ниво и пак ви казвам, всеки един, който разбира какво купува. Защото вижте, това не е апарат за начинаещи, които очакват да има дискриминация, която да разделя черните от цветните метали. Значи има тази възможност с Iron Check за по-плитките сигнали. Тук по-скоро хора, които са работили с пулс-индукторен апарат и знаят какво трябва да очакват от пулс-индукторен апарат, ще бъдат приятно изненадани от апарата. Всяко едно от направленията на този апарат е на страшно високо ниво. От външния му вид, от геометриите, от уникалната геометрия на двойно D сондата им. Просто е на много високо ниво. Ето така се изключва. Доста лесно се прибира. Така. Натискате това копче. Така. Ето това е апарат.